Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на The Forest. За хората, които не са били на стрима, сега ще покажа какво съм направил. Както виждате, тук имаме капан за зайци и едно зайче се е хванало. Освен това направих тези лог холдъри и съм ги напълнил с логове. Направих и шейна за логове, за да ми е по-лесно да ги пренасям. Другото, което направих е ето този капан, понеже само с този трудно се справям. Идват ми по доста канибали. Освен това стената горе-долу е завършена. Още две трети ми останаха, но ще го направя бързо-бързо. Това, което съм намислил днес да правя е първо да си взема Modern Axe, след което да отида и да взема Rebreather-а. О-оу. Шум канибали. Дайте направо да слизам, така или иначе долу ще се сблъскам с още мале-мале какъв лак само. Оу, и каква тъмница тук. Вау! Така. Ето, че светнахме малко. Тук много страшно, бе. Някъде наоколо трябва да има и кейв карта. Така че да мога да се ориентирам на къде да ходя. Чакайте да се оглеждам. Не, запал кейв, включи се. Ужас. Добре, аз стигнах до разклонението, а все още не виждам къде е този мап. Това никак не ми харесва, защото по-трудно ще намеря тъпата модерна брадва. Тук има малко светлина. Охо, алкохол. Фул съм. Чакайте тогава да си направим молотовки и да взема още алкохол. Ето така. Нека имам, защото горе на повърхността рядко намирам. Какво е това нещо, бе? Още алкохол. Някъде отдолу беше под земята. Така, вземам го и него, отварям тези съндъци и се надявам. Надявах се да има снаксчета, обаче нещо. Не намирам снаксчета. И ме е страх да не взема да умра от глад. Така. Хапченца. Охо! Ето това е картата, както виждате. Тъй, супер. За момента е бял лист, но ще я запълним лека по лека. Компас. Добре, вече мога да се ориентирам. Имаме някакъв лист. Така, добре. И сега трябва да вървим надолу и да се надявам, че няма да срещна смъртта тук. Боже, колко гаден кейв. Има още надолу. Грам, не ми се слиза. Ама за жалост се налага. Така че давайте да слизаме възможно най-бързо. О-о, долу съм. Така. Тия кървища хич не ми харесват. Нямаше де зле, ако имах фенерче. Само че аз все още не съм го намерил. Какво е това, бе? Use with lighter. Това е мега яко. Преди го нямаше. Така мога да горя по канибалите. Но за момента искам да се бия с тях. Така, знаете ли какво? Я да си направим тук една маркировка. Чакайте сега. Ето така. Надявам се само да имам всичките материали. Точно така. Ей, нямам пръчки. Нямам и три сапове. Евала. Развалям го. Чакай да си ги взема. Няма да имам марки. Surprise, motherfucker! Брат, колко спокойно дойде! Изкарам я къла, бе! Обикновено съм свикнал да пищят като ненормални. И сега изведнъж такъв. Просто се появи в тъмнината и ми изкара акъла. Чакайте си взема хапчета. О, мале. Аз тук трябва да съм наляво и след това първата вдясно, за да стигна до модерната брадва. Ще щупя и това тук. Надявам се да няма нищо опасно зад тези дъски. Падни, бе! Какво стана? Аз се изморих
Тъпата дъска не иска да падне. Имаме снимка, която не ми дава да взема и въже. Само въже! Затовари се, изморих само. Няма що. Така. Първата вдясно и се умитам по най-бързия начин. Оле-ле! Прилепи! Убих един прилеп. Окей. Тук трябва да клякам. New Animal Discovered. Супер, първа среща с прилепите. Сега на къде? Ето тук вече. Трябва да завивам. И... сега вече чувам канибали. Ето го! Номер едно. Оу! Чакай бе, нещо сте много агресивни бе! Умри в ада! От кога станахте толкова агресивни вие бе? Преди бяхте малко по-добрички. Тосо му пръснах чутурата. А другия... какво стана бе? А той изгоря. Красота! Добре! Сега да намерим брадвата. И да се чупим. Брадвичке, къде си? Някъде тук трябва да бъде. Да му се не види бе. Миколих цялата пещера. О, кинки! О! Добре, отиваме на почивка след това. Аз обаче брадва не виждам. Дали пък някъде тук не остана отзад? Чакайте да погледна. Тези мога да ги щупя. Така. Вземам каквото има да се взема. Но... тази братва... нещо няма виждам. Така. Насам да проверим. Въпреки, че тук вече изглежда... твърде далеч от мястото, където трябваше да бъде. И ми изглежда много страшничко. Опасявам се, че ще се изгубя. И че няма да намеря и брадвата. Тръгнах към онова място, където ме беше страх. Просто не искам да си тръгвам с голи ръце. И... what? Аз намерих изход. Беше ме страх от това място. А то се оказа... онази пещера, която се намира близо до плажа. What? И така не намерих тъпата брадва. Може би си сменили местоположението след излизането на цялата игра. Нямам идея, но брадвата не я открих. Така. Да видим какво можем да вземем от тук. Освен това няма да е зле да си направя да ям, ако не намеря снакче. Вземам това въже, фул съм обаче. Така, тук има ли нещо за вземане още? Nope. Горе може и да има нещо добро, може и да няма. Няма много храна в стомаха, затова по-добре да не се моря излишно. О! Взех снакче. Супер. Гущерче. Така. Дай си кожляка. Да думнем и това. Батерии. Супер, няма да е зле да намеря и фенер сега. Вече имам два чифта батерии май. Бум. Няма що, я имаме колко батерии имаме. Три чифта, супер. Това тук по принцип може да се взриви. Само че, аз имам флеер. Мислих, че е динамит. Няма що. Останах преван. Още един гущер. Този обаче ви се изплъзна. Тъй като не успях да открия брадвата, сега ще се запътя към ребритъра. Поне него съм сигурен, че ще бъде там, защото няма къде другаде да бъде. А брадва по принцип може да се намери на още едно или две места, така че на по-късен етап мога да се захвана и с нея. Откачена жена! Точно пред мен!
да я разфасоваме. Умри, бе! Умри! О! Мале, как отскочи, само изкарам я къла. Нещо днес много лесно се плашам. Това е пещерата, в която може да намерите ребритера, но има един вход, който е малко по-натам и него също може да го използвате, така че аз се запътвам натам, понеже пътят ми ще бъде по-кратък. Така, ето го и него. Само че преди да вляза, ще се наложи да си направя един кемпфайер, за да си изпека малко месо, че аз така няма да вляза. Правим го. Имаме едно лизърче. Секунда. Ето го. И сега ще го печем. Леле, изхвърлих си парите тук. Чакайте, бе, листа ще вземем. Опа, ето че е готово. Доста бързо стана. Нахраниме на макс. Взе, че се стъмни. Сега като вляза, може би то почти ще е съмнало. Тъй че, това е горе-долу добра новина. Лошото е, че съм покрит с кръв и ще се инфектирам, може би. О-оу, чум канибали. Така, ето че дори ме атакуват, без да ги виждам. О-оу, това ми свали кръв. Ух ти, гадина мръсна. Къде си, бе? Ей, не го виждам. Чакайте. Тук си изпипан. Няма къде да бягаш. Глична ми удара. Не знам защо. Да си взема хапчета. Дали може ще... О, има. Защо ли го казах, бе? Пак му дали. Да, мръсна, умирай при тоя. Бързо. Умри. Още един удар. Аз изобщо удрям ли го? Приключи курса и той. Така. Сега продължаваме напред. Ето насам. Да се оглеждам за разни неща. Натам не мога, значи съм насам. Предният път ми отне доста време да го намеря този ребритър. А той беше на някакво много просто място. Охо, още кеш. Супер. Ако можех да си купя и кола тук. Някъде наблизо трябва да е тази простотия. Този човек как се спи тук на лампичката. Супер му е на него. Така. Това нещо мога ли да го отворя, бе? Дап. Тук обърнати пейки. Няма що. Вместо да си седят. Оха. Тия кръстове обаче не ми харесват. Я да видим тази картинка. Това може би е пътят към дупката. По-скоро не. Аз трябва да продължа напред. Ох, няма що. Това никак не ми харесва. Имаме още доста път. Не е чак толкова близо било, колкото очаквах. Тъй. Тия корени не ми харесват. О, не, ще трябва пак да се бия. Чакайте. Ще си запаля молотовка. Само да не ме ударят преди да я хвърля. Така. Не ги виждам. Къде сте, бе, приятели? Ето там. Ето там. И не ги уцерих. Стой. Как не го уцелих, бе? Право в него. Ах, мръдна се! Гад! Атакуват ме! Бързо! Пред мене. Ела тебе! Как така не ви уцелих, их чиста, значи... Елате на моя територия. Или не може да се качите тук. Той се глича нещо, не може да се качи. Чакай малко. Стой! Аха! Сега се оправи точно! И как ме прецака, бе! Страх ме да не дойде пък. Най-накрая те оцелих. Ама сте двама.
Така че трябва този да умре сега. И отивам с другия, надявам се да умре. Умря ли бе? Да. Сега другият къде е? Него ще го убия ръчно. Охо! Ела тука бе, приятел! Не! Не! Но този бил много зъл бе! Яра ти се не види излобара, къде си? Мале, толкова не ме е било страх никога. Край, запалих се. Дона не умра. Дръж се, геройче. А, не ми сваля кръв. Въпреки, че горя и не ми сваля кръв. Странна работа. Така. Умря и той. Ох. Това ще е много напечено после. Надявам се да не са се респаунали назад, защото ще умра. Вземам тези глупости. Олеле. Така. Тук има толкова много плат, че ще имам до края на играта, може би. Ето тук някъде сега трябва да бъде. Оу. Дали е надолу? Леле, дано не е надолу. Я да потърсим. Така, алкохол, алкохол. Освен да взема да се напия. Ако не се лъжа, трябва да бъде някъде тук. Или ето там. Сега ще потърсим и ще видим. Тук отзад не знам какво има. О, трупове! Оле, мале. Чакайте. Взех снахчета. Мога да ям. Но това са сърца, бе. Няма що. Така. Изглежда, че ребритъра е още надолу, защото никъде тук не го намирам. Аз слязох толкова надолу, че вече направо ми е лошо и ми трябва аспирин. Така. Ами хора, да довършим нашата мисия. А-оу. Има още надолу. Дали ще я довършим, дали няма. Малко се съмнявам, но все пак. Колко надолу слязох бе. Дано си е заслужавало. Направо си изгубих живота тук. Кръстче. А така. Исусе, помогни ми, моля те. Ще ми е нужна твоята помощ. Тъй. Май го уцелих накрая. Така. Нека сега се огледаме. И... Дами и господа, ето че най-накрая го открихме. Ето това е ребритъра, с който ще мога да плувам под водата, когато се наложи да вляза в онази огромната дупка. А сега е време да се връщам у дома. Всъщност, не е нужно да гледате този целият път обратно, понеже ще бъде скука, тъй че до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал, ако е така може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и увеличи гляхте. Бай-бай!